място, където сме паднали. Сега ли ще го правим? Защо тръгна там? Не знам. Защото така искате. Ако трябва да съм напълно честен, нямах абсолютно никаква идея какво може да се обърка. За наше щастие всичко стана идеално, както го планирахме в началото. Машината вървеше, пращаше снимки, не се счупи, абсолютно всичко си беше на място. Напълно издържахме всички тестове, даже останахме малко повече в резерв, което е добре, защото никога не знаеш какво ще се случи и къде ще ти потрябва малко повече пауър. В интерес на истината направихме няколко кацания и парашута се отваря. Направихме едно меко кацане, всичко работи перфектно. Направихме и едно твърдо кацане, където просто се пуснах от 20 метра и паднах като камък и пак всичко работеше. Идеално ми. Всичко мина супер и двигател ми дава накъс след това и вече не работи. Тестът се брои за валиден и вече нямам прототип. Опит, ако трябва спрямо изискването на програмата, беше успешен на 80%, но спрямо за мен беше пълен провал, защото може много повече да направим. Изпълнихме двата основни параметра на мисията, които бяха да се движим автономно и да направим 3D карта. На опитите успешно изпълнихме мисията, обиколихме по 5 предварително зададени точки, направихме видео на терена, от което направихме 3D картата впоследствие. Камерката се прави. Това си ритма. Някой каза, че се удари като камера. Телефони искам. Попадна! Да, към ръката.
беше много добре, понеже всички бяха покрили целите си от това, което видях. А и това е проект, който се прави в рамките на няколко седмици. Според мен са 50 на 50 добри срещу не толкова добри. Всички проекти бяха много готини. Имаше паяк, който се опитваше да ходи, имаше едно нещо, което се влачи, имаше малък ровер, който върви бързо, имаше грамаден ровер, който върви бавно. Всички проекти бяха много готини. Според мен всеки проект си беше просто начин да се покаже какво има в главата на човека. Дали иска да следва нормата или изцяло нещо различно направи, дали цени работата или иска да е негово индивидуално, макар че да се справя малко по-зле. Харесвам повечето проекти в Space Challenges, защото са неконвенционален подход към решението на проблеми, които всъщност има навсякъде. Проектите на другите изображават лудостта на всеки един човек, за мен. Има хора, които са готови за всичко да спечелят, има хора, които просто се пуснаха течението и свършиха Space Challenges. Да, трябва да има още Space Challenge, понеже е иновативно, интересно е, научаваш неща. Ако имаш някакво желание да се занимаваш с наука, чрез подобни програми се мотивираш да наистина да го правиш. Това е проект, в който се събират млади, луди хора, на които просто им казват: ето ти един проблем, ето ти ресурси, направи го. Space Challenges ти дава шанс да научиш как не трябва да правиш нещата и после ти ги правиш както трябва. Много хора като цяло имат определени идеи за себе си и когато тия идеи биват разбити, тогава също им човек осъзнава какво е, какво иска да бъде и какво може да бъде. Така че Space Challenges трябва да съществува, защото трябва да се провалиш, за да разбереш какво искаш да бъдеш. Според мен програмата трябва да съществува, понеже на първо място събира хора на едно място, които имат едни и същи интереси. Това е влечението им към космоса и изследването като цяло. И на второ място, защото дава достъп до знания, които няма по никакъв друг начин как да се здобием с тях в границата на държавата. Това е една уникална програма, особено за страна като България, където позволява на млади хора, които искат да се занимават с неща свързани с космоса, да се реализират себе си, да започнат от някъде. Това е по принцип много хубаво за държава, която претендира, че следва западните стандарти, но по принцип, ако не беше тази програма, нямаше да има нищо подобно в държавата.